детство трябваше да пътуват нелека класа. Вече не занимават, но те допринесоха много, защото много значение. Когато чухме темата, почнахме да мислим по-абстрактно и вместо с действието, към което ставаше дума въпроса, решихме да наблегнем повече на момента, на какво ще правим сега. И когато решихме, че ще играем с момента и с времето, решихме да направим една, която се базира на пътуване във времето. И малко още забавляване решихме, че пътуването във времето всъщност ще ни спасява един от героите. Може да видим така. Музиката на пати. Да, пречки на време с покритестването с звуците. Може да дадеш пауза, за да обясня какво се случи. Значи, първоначално играем с главният герой, който е абсолютно нормален човек. И той е попаднал в една ситуация, в която има лоши смърти и умира лесно. И всеки път, когато умре, се намесва ангел-хранител, който може да манипулира времето. И спирайки времето, прави някаква манипулация върху картата и след това връща времето назад и човекът оцелява. Една от основните ни гейм механики, която всъщност е в основата на играта и която е различава от просто платформа с разни пъзел елементчета, е това, че имаме много малко време за реакция. Защото след като се намеси ангела, нашия човек започва забавено отново да върви към смъртта си. И всъщност това е основната концепция. Трябва за малкото време, в което героя ще умре отново, ние да направим манипулациите по картата, с които да му пусне живота. Той ще пусне да видим следващото едно. Тук героя ще се опита да прескочи една дупка. Няма да и връща се времето назад от ангела, който го пази и след малко почва да тече отново времето и се дава се контрол над играча. Естествено, ангел не може да умре, той стига до бутона, с който пуска мостчето над дупката и може да продължи играча. Все едно му помогнал с пата, но всъщност тя е ангел. Това е основната концепция. Който ми напомня с ръкомахане да ви кажа, че всички асети сме ги провеждали думи, с изключение на няколко от звуците и началната музика беше също дело на един съдборец, но това е за такива да. Нещо за такива, с което се ще научил. Five Guys Team беше Five Guys, само че двама беше.